Чай, че направо аз точно гледах в него. Добре, брат, ама не играта, разбираш ли? Исус Христос ми каза, синковец. Горе да остане. Добре. Ама тя ще светвам баш това. Това не е добре. Мисля, баш виж, да, играй. Да, идеално. Вали, не снимали ли сме го? Пускаш, пусни сега моето. Вижда ли се, виждам първо. Да, виждаш се. Малко не те булих този път. Аз малко ти шибнах това. Акшн. Ама да се вдига нагоре. 11:25, Минко, тук правим филма, не знаем какво ще стане, ама силно нещо ще стане. Тъй, стигнахме до началото и сега почваме кулминацията и след това финала, който ще стане към 5 часа сутринта. Айде! Какво прави? Закъснявам за... Една реплика имаш. Не стана. Направих. Какво е случва се? Това е за една нощ. Дай нова, нали, смисъл. Акшън нещо. Обаче си бърко... И ще си бъркотите да си. Здравейте, дами и господа. Днес ви представяме Минко Урчев. Създателя на Flexible... Майко мил, какво е тази дума? Създателя на Flexible Exible. Майко мил. Здравейте, дами и господа. По-тихо, бе. Да, оба. Сигурно всички знаят вече тази игра. Тя събра над 10 милиона... Такова. Докато в същото време ги забавлява. Не мога да... Не, като направиш тъй половината лице така... Чакай, това ще го изрежем. Чакай. Така. Той е създал... Това пак ще го изрежем. Чакай да пауза. Здравейте, дами и господа. Аз съм Петър Петров и днес ви представям Минко Урчев. Днес разбрахме, че вие създадохте тази игра за 5 дена. Постигнах нещо, което ти само си мечтаеш за него. Да я майка. Защо? Не знам. Защо не знам? Не знаеш как. Ух! Извиняй се.